И старт на политическите разговори в нещо предаване. Да, наситена много актуална политическа седмица и с желанието да поставим финала на тези отминаващи 7 дни. Ви представям първия ни гост в тази серия от политици, Илхан Кючук. Той е евродепутат от Движението за права и свободи, а иначе в Европарламент от групата на АЛДЕ, от либералите. Здравейте, господин Кючук. Добре дошли в студиото. Ако искате да ви посрещна с честит празник, днес е 9 май, Деня на Европа. Редно е на един евродепутат да му кажеш честит празник на 9 всички, май. И не само на евродепутат. Но, господин Кючук, в това пандемично, кризисно за Европа време, дали има място за празнуване? Как мислите? Празнично ли е в Европа на 9 май? Вижте, Европа постигна много неща през тези години. Ние живеем в свят, в който няколко поколения не са виждали война. Големите радетели на европейската цивилизация и като цяло на европейската интеграция, като Моне, ако искате, като Шуман, те направиха така, че европейската идея да приобщава. Кой би си мислил, че желанието за такава интеграция ще спука дори Берлинската стена? 2004 година се присъединиха държавите от Източна Европа, 2007 година България и Румъния станахме част от това цивилизационно пространство. Но до тук с добрите новини по отношение на историята, защото ние не трябва да гледаме само към историческата ретроспекция, а към това какво предстои. А предстоят големи въпроси, трансформации. Европа, ако иска да бъде адекватна на новата геополитическа реалност, трябва да направи ключови трансформации. И точно днес започва една от тях, конференцията за бъдещето на Европа. Тя трябва да покаже начина, по който Европа трябва да изглежда през следващото десетилетие и десетилетия. И този разговор не е между политици, този разговор е между граждани и политици. Гражданите ще бъдат водещи. И по никакъв начин не съм съгласен с идеята, че те ще променят дневния ред на Европа. Те са част от Европа и те трябва да дадат посоката на Европа. И допускате ли, като казвате това, господин Кючук, че гражданите трябва да посочат бъдещето на Европа? Т.е. че политиците трябва да се съобразят с това, което кажат хората. Разбира се. И на последните избори те категорично казаха, че харесват европейския проект. Но не го харесват по този начин, по който е конструиран. Защото той е бавен, защото е неефективен, защото не отговаря на техните очаквания. Корона кризата само потвърди тази констатация от 2019 година. А именно, че Европа трябва да бъде променена по начин, по който да отговаря на очакванията на своите собствени граждани, за да може да бъде геополитически играч. Иначе казано, с едно много просто изречение. Европейския съюз трябва да намери своя нов резон детър, своето ново съществуване, за да може да играе онази ключова роля, която очакваме и ние като европейски граждани, но и нашите партньори. И само остана да кажете механизма, по който това ще се осъществи. Казвате допитване, да се чуе гласа на граждани, гражданския глас да се чуе в Европа. Как? На тия конференции или как да стане точно? Като платформа ли? По различни начини. Основополагащо е платформата. И това е уникално допитване по своя характер на дигитална демокрация. И тук виждам предимства. Предимство е това, че всеки европейски гражданин може да се включи. Като допълнение на това, платформата по никакъв начин не ограничава и хората, които искат да се включат извън Европейския съюз. Да кажем, нашите партньори от Западните Балкани. Те имат своето място в конференцията за бъдещето на Европа. Защото ние не говорим за тази Европа, на днешната Европа. Ние говорим за бъдещия европейски проект. Но заедно с това виждам и определени страхове. Ако този механизъм не бъде институционализиран, ние рискуваме да дадем възможност на гражданите само да водят един разговор в рамките на платформата, без това да води до ясна посока. Струва ми се, че две теми задължително трябва да бъдат разгледани в тази конференция. Първата е начина на вземане на решения в Европейския съюз по отношение на външната политика. Няма как да бъдем силен геополитически играч, ако нямаме единно мнение по ключови въпроси. Много пъти Европа се е проваляла за това, че не е успявала да има единно мнение по отношение на Венецуела, да кажем, когато трябваше да наложим санкции. И това по никакъв начин не дава силен, сериозен облик на Европейския съюз. Втория въпрос е дали Европа може да има обща политика по здравеопазване. Вижда се, че има такива нагласи и сред европейските граждани. И тук е големия дебат и как България се позиционира в него. От една страна са скептичните държави, като тези от Скандинавията, които казват, че имат най-добрата система на здравеопазване и на социална осигуреност, което е така. От друга страна би трябвало да бъде позицията на такива държави като България, които да искат повече Европа, а не по-малко Европа. Аз с огромно огорчение видях, че България заедно с редица скептични държави, така наречените спестовни страни, е подписала един документ
във връзка с вече отминалото голямо обобщаващо политическо събитие в Порто, в който казва, че трябва да има по-малко Европа, когато говорим за социална политика. Ние печелим от повече Европа, когато тя участва със своите програми, на своите инициативи. И крайно време е да гледаме на Европейския съюз не като нещо чуждо, а като нещо част от вътрешната ни политика. Вероятно ще говорим по вътрешно-политически теми, но ние имаме огромната отговорност не само в този ден, а и в други. Във всеки ден бих казал да европеизираме българския политически дебат. Съвсем на място, господин Кючов, ми се струва тези думи в Деня на Европа, които вие произнасяте и като диагноза, и като гледна точка към актуални въпроси, към особено свързани с бъдещето на Европейския съюз. Сега, и може би логично беше за това, че започнахте с историята. Аз тъкмо пък се готвих да ви върна към настоящето, но вие сам го направихте. След толкова години и България в Европейския съюз, кое от ценностите на европейското семейство ни остана след толкова години? Да ви казвам ли, да изброявам ли къде сме последни на опашката на Европа? По доходи, по вакциниране, по политики, по борба с корупция, по съдебни скандали. Се сме накрая. Ето в момента в българския политически живот главната тема е власт и корупция. Обръчи от фирми, нали така? За това се говори в момента в обществото. Да ви питам, помните ли кой първи публично заговори за обръчи от фирми, които захранват партиите, за модела? Помните ли кой го направи това? Помня и знам какво беше... Кой беше това? Помня и знам какво беше България пред Европейския съюз. И знам какво искаш да направи нашето поколение. Да живее един в свят, който е цивилизационно приобщен към модерността, свят, който е свободен, българските граждани да пътуват свободно, да се образуват, да се връщат отново в България. Това беше постигнато с огромните усилия на Движението за права и свободи. Нека да припомня тези факти, че точно първия политик, който заложи пътя на България към НАТО и към Европейския съюз, беше доктор Ахмед Доган. Не е нужно да се отварят аналите на Българското народно събрание, да се видят категорични позиции. И първата колективна политическа сила, която каза, че България трябва да бъде в това цивилизационно пространство, беше Движението за права и свободи. И тези усилия доведоха до там, че България стана част от Европейския съюз. Но ние пропуснахме много възможности, които ни даваха възможността да бъдем част от Европейския съюз, но вече не просто като една формална структура, като едно формално участие, а като истинско гражданско участие, което да дава повече възможности. Защото Европа е континент на възможности. А това, че България проиграва тези възможности по един нелеп начин, е български проблем, за съжаление, който се отразява върху всички нас. Вие бяхте прав, господин Кючук, че тъкмо доктор Ахмед Доган, на когото цитирате в студиото, пръв заговори за това, че обръчи от фирми захранват партийни каси, а в момента това е скандала на скандалите в българския политически живот и слушването на Светослав Илчовски в комисията по ревизия в Народното събрание. И отговора, логичния, по-скоро въпрос, това ли са обръчите от фирми на ГЕРБ, които Илчовски показва? Ако има нещо, което трябва да бъде казано. Зърнопроизводство, пилета и ферми и така нататък. Това ли са обръчите, които захранват този, който е на власт? Вие много неуместно смесвате две неща. Едното е, което аз казах, а другото, което вие споделяте. Не, аз ви прехвърлям към настоящата политика. Към настоящата политика, ако има какво да бъде казано, то трябва да бъде казано. И както виждам, има комисия, която проверява тези факти. От друга страна, прокуратурата и всички останали органи, които са компетентни, точно европейски въпрос на европейски ценности е този въпрос, господин Кючук. Можеш ли в България да правиш бизнес, без да си политически покровителствен и да имаш чедър от властта? Би трябвало да можеш. То това е европейски въпрос. Би трябвало да можеш. Затова Движението за права и свободи още от първия ден на последното правителство казва, че модела на съставяне на правителство беше грешен. И по време на цялата предизборна кампания точно това казвахме, че трябва да бъде рестартирана държавността, защото няма диалог. Когато няма диалог, стигаме до прекъсване на политическата комуникация, а това води до негативни последици. Трябва да има свобода за бизнеса, разбира се, че трябва да има свобода за бизнеса. Трябва да има възможност всеки предприемач да реализира своите идеи. Това трябва да се случва обаче през законите, през конституцията, през правовия ред. Няма друг начин, през който да се реализира. И има достатъчно много и български, и европейски механизми, които следят за това как се изразходва включително европейските средства. Само че отношенията в България между бизнес и власт очевидно вече са деформирани. Нали? Те са изродени под някаква форма. Може ли промени в, да кажем, съдебната система
да пренаредят, да преустановят такава зависимост. Много внимателно трябва да бъдат направени тези промени, защото виждаме, че последното Народно събрание беше много активно по отношение на приемането на популистски закони. Ако няма ясна оценка на въздействието и да се проверят всички възможности, включително и бюджетни, всяка една идея означава да се хвърли повече прах в очите на гражданите. Закриването на спецпрокуратурата и спецсъда популистски решения ли са? Аз би ги определил като прибързани. Категорично, защото се показва, че те имат своето място. Има редица заключения, включително европейски доклади, които препоръчваха създаването на такива специализирани органи. И всяко едно такова рязко движение от едната посока в другата посока не ни дава по-голямо предимство пред критиците, които казват, че България няма място в Шенген. И каква е логиката в момента, понеже нашата прокуратура писа до европейски институции със становище тъкмо по този горещ въпрос, закриването на спецпрокуратура и спецсъд. Какво чакаме? Какво становище чакаме от Европа? Вероятно, чакаме Европейския съюз да се произнесе по един или друг начин. И най-вероятно ще има такава комуникация. Вижте, това е нормална практика, която се провежда между национално представителни органи и европейските институции. Не виждам нищо лошо в това. Добре, но когато едните казват, че партиите на протеста излизат на бдение, главният прокурор излиза и казва, партиите на протеста бъркат в независимостта на съдебната система. Само, че отговор е обратен. Съдебната система е бухалка и отговаря на политическата конюнктура. Има ли въобще от тази война изход? Има. И това е политиците да нямат пряко отношение към съдебната власт. Това, което многократно сме го изразявали като позиция, е, че политиците не трябва да се месят там, където нямат компетенции. А Конституцията не им е вменила такива компетенции. Има ясно разделение на властите, което не означава, че не трябва да се взаимодействат. Напротив, трябва да има взаимодействие между тях, но политиците са изключени от този процес. И като такъв, аз отказвам да коментирам всяко едно такова взаимодействие и по-точно вмешателство върху съдебната власт. Вашите опоненти, политически опоненти в опозиционери, така да кажем, на ДПС, господин Кючук, казват, че единственият печеливши от промените в единствените приети правила, изборните законодателства в това Народно събрание, е ДПС. Защо? Защото се премахва броя на секциите извън Европейския съюз. Приемате ли такава гледна точка? Има такъв народ, наля вода в мелницата на ДПС? Да прави се нещо, което трябва да бъде направено от много години. А именно се даде право на български граждани да гласуват. Защото гражданството е пряко свързано с политическата отговорност. А политическата отговорност минава през упражняване на право на глас. В този смисъл печеливши са българските граждани, печеливши всички политически сили. И не приемам факта, че се разкриват повече секции в една или друга страна, да дава преимущество на една или друга политическа сила. Ние ще проведем кампания, каквато сме провеждали до сега, основавайки се на стария начин, който е много ефективен, но заедно с това ще се обърнем и през нови инструменти към българското общество, за да получим много доверие. Как, например, ето сега с ръка ви моля, нали, така откровен разговор, водим с ръка на сърцето, кажете, отпадането на броя на секции извън Евросъюза ще донесе ли повече гласове? Очаквате ли повече гласове на 11 юли от Турция? Логично е, отговор е да е да. Нали, не само от Турция, защо от Турция? Очакваме повече гласове от Великобритания, от Съединените американски щати и всички политически сили трябва да се борят за гласовете на тези български граждани. А може ли пък да е обратното? Да бъде риск отпадането? Защото, примерно, или пък само машинното гласуване да бъде риск. Някъде четох, че машината всъщност е скрит образователен ценз. Сега няма какво да се лъжим, господин Кючук. Гледахме репортажи, имаме журналисти, имаме пратеници в Турция. Една част от избирателите не могат дори да говорят на български език. Те не разбираха какво пише в бюлетината дори. А на машина ще разбират ли, ако е само на български език машината, ще разбират ли избирателите, кое копче да натиснат? Аз не би ги подценил българските избиратели и ако има проблем с комуникацията и с говоренето на български език, тази отговорност е не само на конкретния човек, за който говорите вие. Това е отговорност на българска държава. Крайно време е ние да погледнем към българските общности малко в по-широк план. Да не ги гледаме само като общности, които са в Съединените американски щати, Великобритания, т.е. не само на Запад, а да погледнем, че имаме български общности на други места, включително и в Република Турция. Защото историческия факт не трябва да бъде пренебрегван, а то е следния, че тези хора бяха насилствено прокудени от България. И това го направи комунистическия режим, който беше антихуманен по своята същност. И когато говорим с Дена на Европа, определено трябва да кажем, че Деня на Европа беше възможен благодарение на победата
на съюзническата армия срещу Хитлер. И Деня на Европа беше възможен, защото бяха обединени усилията на всички тези хора, които искаха да направят промяна за един нов подреден свят. Но заедно с края на двете антихуманни идеологии дойде и другата антихуманна идеология. Това е комунизма. И в крайна сметка продукт на това беше, че български граждани бяха прокудени от своите собствени семейства. Но по никакъв начин не съм съгласен, че тези хора могат да бъдат подценявани. Те имат своите родствени връзки в България, те поддържат жива паметта на България. И аз мисля, че в интерес на българската държава е те да бъдат максимално приобщени, включително даването на възможност за изучаване на български език. По този начин България може да има много по-широко ветрило, включително на дипломатически възможности. Къде да изучават? В Турция, в Република Турция да изучават български език? Разбира се. Всяка една отговорна държава има интерес. Нали ние държим на концепцията там, където има български граждани, трябва да има и български език, и той е част от България. Сега да ви питам така, господин Кючук. Делян Пеевски, господин Пеевски, на последните избори не беше включен в листите на движението за права. Заключили сте го господин Пеевски между Стила и Харибда и неговото отсъствие включително присъства в българския дневен ред. Така ли? Като го имаш, то го има. Като го нямаш, то го няма. Буквално е заключен. Добре, там. Ето сега няма го в листите. Това обаче промени ли отношението към ДПС? Излиза Слави Трифонов и казват с ДПС, нали, БСП, ДПС и ГЕРБ са токсични партии. Няма да говорим. Тоест, независимо дали една личност, Пеевски го има или го няма, това променя ли отношението към ДПС? За това разговора не трябва да бъде воден върху личност, а върху политически програми. Нека да припомня, че Европа години наред се управлява през коалиции. И тези коалиции не са основани на аритметически множества, а на ценности, които ценностни множества съставят програма, която се изпълнява през следващите 4 години. Нека да кажа още нещо. Запада, там където сме се устремили, там където гледаме. В Холандия има 17 партии, със сигурност те ще направят коалиционно правителство. И затова беше много важен първия разказ на политическо поведение. Всички срещу ГЕРБ или да направим така, че политическия модел, който ГЕРБ го изгради, да бъде премахнат, защото е вреден на страната. Той не води диалог, парламентът е превърнат в... Добре, за господин Пеевски не... Парламентът е превърнат в гумен печат, но сега следва втория разказ, който е много по-важен. Да ни казват политическите сили с кого няма да правят коалиции, да не създават червени линии, а да погледнат кои могат да бъдат сближаващи моменти, които да ни накарат поне да помислим в тази предизборна кампания, кой с кого е в името на какво. Имате ли опасения, господин Кючук, че до сега, примерно, ако ви се е налагало да отговаряте, вие казахте между Стила и Хариб, дали го казахте, че е Пеевски? Така е. Да, значи ако до сега е трябвало да отговаряте за него, сега трябва да отговаряте и за Слави Трифонов. Чухте ли, защо задавам този въпрос? Чухте ли това полугласна хипотеза, че има такъв народ, е генно-инженерен проект на някакви сили и кои са тия сили, кои биха имали интерес към него? Чухте ли го тази теза? Чухте ли я? Има два тежки мита върху Движението за права и свободи. Откъде дойде идеята, че ДПС е генно инженерство на Слави Трифонов? Единият тежък мит е, че задкулисно ДПС управлява целият обществено-политически процес. Това се видя, че през годините не е така. Втория мит върху Движението за права и свободи е, че е политическа сила, която може да променя всяка една нагласа във всеки един момент. И това се видя, че не е така. Има нови политически сили. Нашия прочит беше следния. Нека да припомня само с две изречения. Първо, старите политически субекти се срутиха. Резултатите го показаха. И за ГЕРБ, и за БСП. Това е нашият разчет и прочит. Втория ни прочит обаче, че новите политически сили нямаха възможността да съставят правителство. Учитайки всички тези нагласи, ние продължаваме да твърдим, че трябва да бъде потърсен политически диалог на база на принципни политики, на база на програма, която даде устойчивост на страната. В противен случай България ще пропуска огромни възможности. В противен случай България няма да участва пълноценно в европейския дебат. В противен случай ще продължаваме да бъдем най-бедната страна и този разговор и на следващия 9 май ще бъде същи. И от тази гледна точка, с кои партии да и с кои не? От сега ясно ли е? Остава ли тази амбиция за участие на ДПС във властта и след датата 11 юли? Разбирам желанието ви да очертаете определени контури на политическо взаимодействие, което е абсолютно легитимно. Но това, което Движението за права и свободи предлага преди тези избори, е не да създаваме стени, а да се опитаме да изградим мостове. На база на
принципни позиции на политики, които да дадат възможност да бъде съставено едно правителство, което да даде спокойствие на бизнеса, да даде спокойствие на българските граждани и да даде възможност да участваме много по-активно в това, което ни заобикаля. Има въпроси, които трябва да бъдат решени. На първо място пандемията, нека да не се заблуждаваме, тя ни е отминала. Ако трябва да ги приоритизирам, второ място, план за възстановяване и устойчивост, много важен разговор, който трябва да бъде проведен, защото самото внасяне на плана ни означава почти нищо. Означава, че трябва да продължи много активно работата и с бизнеса, и с неправителствените организации, и с университети, и с научните среди. България трябва да го проведе този разговор в страната, както и с своите европейски партньори. Ами ето, още веднъж европейските акценти, свързани с днешната дата, 9 май, която пък беше повод да ви поканим, за да гостувате в нашото студио. Аз ви благодаря. Евродепутата Йохан Кючук в студиото на Българската национална телевизия.